Представете си. 1815 година. Битката при Ватерло току-що е приключила. Наполеон е победен. Но преди британското правителство да научи новината, един човек вече знае. И докато цяла Европа чака да разбере дали Наполеон е спечелил или загубил, той купува. Купува всичко. За 24 часа този човек се превръща в най-богатия мъж в Англия. Неговото име е Натан Ротшилд. А това е историята как една фамилия от гетото на Франкфурт създава банкова империя, която оцелява Наполеон, двете световни войни. И днес все още контролира милиарди. Добре дошли в големите богатства. Аз съм Симеон Димитров и днес ще ви разкажа истинската история на династията Ротшилд. Франкфурт на Майн, средата на 18 век. На еврейската улица, Юденгасе, обградена от двата края с вериги и охранявана от войници, живеят стотици еврейски семейства. Притиснати, изолирани, третирани като граждани втора класа. На една от къщите виси червена фирмена табела. Ротшилд на немски означава червена табела. От нея фамилията взема името си. Тук се ражда Майер Амшел Ротшилд, основателят на династията. Представете си живота му. Когато се връща във Франкфурт като млад мъж, при виковете на уличните хлапета еврейно изпълни задължението си. Според закона, той трябва да застане при стената, да се поклони дълбоко и да свали цилиндъра си. Но по онова време семейството му вече е обеднало. Не живеят в къщата с червената табела. Живеят в полусрутена влажна къщурка с името Тиганена къща, наречена така заради старата табела на входа. И точно в тази тъмна дупка започва империята. Майер започва да търгува с стари монети. Сам пише каталози, сам ги носи и с немските херцогства. Обикаля, продава, изгражда връзки. През 1764 година прави първата си важна сделка. Продава няколко редки монети на херцог Вилхелм, владетеля на Ханау. Това е първата сделка между един Ротшилд и един държавен глава. И тази сделка променя всичко. Майер е умен. Той разбира нещо фундаментално – света на властта и парите, достъпът е всичко. Той превръща малката си къща в пункт за обмяна на валута. През онова време в Германия има десетки различни валути, всяко княжество си има своя. Майер ги обменя. 1769 година. На Тиганената къща той закачва нова табела. На нея гордо стои гербът на херцогската фамилия Хесеханау, а под него са златни букви Майер Ротшилд, администратор на негово величество ханауския херцог Вилхелм. Вилхелм продава хора. Суровите му инструктори тренират наемници, есенски войници, дисциплинирани и готови на всичко. Когато една рота е готова, той я продава на англичаните за колониалните им войни. И най-циничното. За всеки убит есенски наемник във война, Вилхелм получава обезщетение. Това е човекът, който прави Майер Ротшилд богат. Майер започва да събира дългове за херцога из цяла Европа. Семейството се мести в нова къща, този път с зелена табела Грюншилд. Дори обсъждат да сменят фамилното име. Но остават Ротшилд. И името Ротшилд скоро ще стане синоним на богатство. Майер Ротшилд има 5 сина. И тези 5 момчета предизвикват финансов взрив. Амшел остава във Франкфурт, ще стане ковчежник на Немската федерация. Соломон отива във Виена, основава Виенската банка Ротшилд. Натан заминава за Лондон, ще стане най-голямото финансово величие в Англия. Калман установява се в Неапол, създава Неаполитанската банка. Якоб Джеймс, най-младият, отива в Париж и израства като финансов диктатор на Франция. 5 града. 5 банки. Една фамилия. Символът на династията. 5 златни стрели. 1804 година. Първата голяма международна хватка. Датското кралство е разорено. Кралят на Дания е чичо на херцог Вилхелм. Вилхелм иска да му даде заем, но не иска името му да фигурира в сделката. Иска да изкара максимална лихва от собствения си чичо. Той възлага сделката на 5 братя Ротшилд. Те спасяват датското кралство от банкрут.
Получават огромна комисионна за дискретността. И за първи път изиграват големите патрициански банки на Франкфурт. Това е първата им международна операция. Но истинският тест идва скоро. 1806 година. Френската армия окупира Есен. Херцог Вилхелм, основният покровител на Ротшилд, избягва. Натан е в Лондон, изолиран. Финансовото министерство на Наполеон издава заповед. Всички длъжници на херцог Вилхелм трябва да изплатят дълговете си на френската хазна. Четиримата братя Ротшилд на континента качват се в каляски с двойно дъно. Препускат и с немските херцогства. Събират дълговете на Вилхелм. Наполеон е обявил континентална блокада. Ротшилд създават контрабандна мрежа. Памук, коприна, кафе, всичко лее през тяхната мрежа. Натан в Лондон разбира нещо ключово. От този момент Ротшилд изоставят контрабандата и започват да продават една единствена стока – пари. Натан убеждава херцог Вилхелм да вложи парите си в английски държавни облигации. Купува ги евтино заради успехите на Наполеон. Английското правителство търси начин да достави злато на херцог Уелингтън. Единственият път минава през Франция. Никой не може да го направи. Освен Ротшилд. Натан купува злато за 800 000 фунта от източно-индийската компания. Продават го на правителството с огромна печалба. Най-младият брат, Джеймс, пристига в Париж. Не знае нито една френска дума. Но братята му имат план. Пишат му писма, в които се оплакват, че английското правителство не им позволява да изнесат злато. Писмата случайно попадат в ръцете на полицията. Французите разсъждават, ако англичаните не искат златото да излезе, тогава трябва да помогнем. И така, с благословията на Наполеон, Ротшилд прехвърлят английско злато през Франция към британската армия. Натан Ротшилд става банкер на армията. 18 юни 1815 година. Полето при Ватерло, Белгия. Наполеон и херцог Уелингтън се изправят лице в лице за последна битка. Цяла Европа затаява дъх. Ако Наполеон спечели, империята му се възражда. На лондонската борса настъпва паника. Акциите се сриват. Но има един човек, който не чака. Натан Ротшилд. Той има най-бързата мрежа от куриери в Европа. Един от хората на Ротшилд наблюдава битката, препуска към Брюксел. Качва се на кораб. Пресича Ла-Манш, докато морето е бурно. Рано сутринта на 19 юни той предава веста на Натан Ротшилд. Наполеон е победен. Натан Ротшилд знае. Британското правителство не знае. Следващата сутрин той се появява на борсата. Застава на обичайното си място, до Ротшилдовия стълб. Изражението му е мрачно. И започва да продава. Всички знаят, Натан Ротшилд има най-добрите източници. Ако той продава, значи Наполеон е спечелил. Паника. Всички започват да продават. Часове по-късно пристига официалната вест. Наполеон е победен. Акциите експлодират нагоре. Това е гениалност. Или е измама. Законите не забраняват това. Но морално. Затова казват, разоряването на една страна носи богатство на Ротшилд. От този момент нататък, името Ротшилд носи две неща – страхопочитание и омраза. След Ватерло, петте братя вече контролират банкови центрове в 5 европейски столици. Франкфурт, Виена, Лондон, Неапол, Париж. Те създават нещо безпрецедентно – международна банкова мрежа. Първата в историята. Царете имат нужда от пари за войни. Отиват при Ротшилд. Правителствата имат нужда от заеми. Отиват при Ротшилд. Промишлеността има нужда от капитал. Отива при Ротшилд. Суецкият канал. Финансиран от Ротшилд. Железниците във Франция. Собственост на Ротшилд. Мините в Африка, злато, диаманти, уран. Ротшилд. Петролният тръст Royal Dutch Shell. Ротшилд имат дялове. Влиянието им не е само икономическо. Рене Майер, генерален директор на Ротшилд в Париж, след това става министър-председател
и ръководител на Европейската общност. Жорж Помпиду, генерален директор на френската банка Ротшилд, след това съветник на Де Гол, министър-председател и накрая президент на Франция. Виждате ли модела? Вратата между властта и парите се върти и Ротшилд са на ръкохватката. Историята на Ротшилд не е само успехи. Те оцеляват 2 световни войни. Революции. Национализации. През 1938 година Хитлер окупира Австрия. Виенската банка Ротшилд е конфискувана. Луис Ротшилд е арестуван. Затворен в хотел Метропол, превърнат в седалище на гестапо. Хитлер иска всичко – заводите, мините, богатството. Луис Ротшилд е затворен над година. Накрая, след огромни преговори и предаването на почти цялото австрийско богатство, го освобождават. Той емигрира в Америка. Виенският клон на империята Ротшилд свършва. Френските Ротшилд също преживяват удар. 1981 година. Социалистическото правителство на Франсуа Митеран национализира банката им. Вместо да се борят, те просто създават нова банка. С друго име. Ротшилд и Associates. Започват от начало. И за няколко десетилетия отново са на върха. Днес, френските Ротшилд отново контролират най-голямата част на банка във Франция. Богатството не е в сградите. Не е в златото. Богатството е в мрежата. Във връзките. В знанието. И това никой не може да им отнеме. 2025 година. Фамилия Ротшилд все още съществува. Все още управлява банки в Лондон и Париж. Все още имат дялове в минни компании в Африка, винени имения като Шатолофайт, недвижими имоти и инвестиционни фондове. Но вече не са най-богатите. Днес Илон Маск, Джеф Безос, Бърнард Арно имат повече пари от всички Ротшилд взети заедно. Защо? Защото светът се е променил. По времето на Наполеон банките бяха центърът на властта. Днес технологиите са новата власт. Но Ротшилд все още играят играта. Тихо. Дискретно. Без да искат прожектори. Цюрихската им банка, например, приема само клиенти с минимум 1 милион швейцарски франка лично богатство. Те все още съветват правителства. Все още финансират сделки. Все още са дълбоко вплетени в световната икономика. За тях се казва една легенда. Всяко бозайниче Ротшилд се ражда на 150 години и е 150 пъти милионер в долари. Числата може да не са точни. Но символиката е вярна. Какво можем да научим от историята на Ротшилд? Първо, достъпът е всичко. Майер Ротшилд създаде достъп до херцог Вилхелм. И този достъп отвори всички врати. Второ, мрежата побеждава индивида. 5 братя в 5 града. Не един човек. Една система. Координирана. Свързана. Непобедима. Трето, информацията е власт. Битката при Ватерло. Натан знае преди всички. И печели повече от всеки. Четвърто, адаптацията е ключова. Национализация. Създават нова банка. Промяна на света. Променят се с него. Пето, богатството се предава. От 1760 до 2025. Над 250 години. 6 поколения. Фамилията все още е тук. Но има и тъмната страна. Ротшилд са печелили от войни. От страдание. Те са били дълбоко вплетени в колониализма, в експлоатацията. Днес, когато чуете името Ротшилд, те не са злодеи, нито герои. Те са играчи в безмилостна игра. Те са пример за това как интелигентността, амбицията и безскрупулността могат да създадат империя, която оцелява векове. Това беше историята на Ротшилд. Ако искате следващата история за Рокфелер, Форд или Круп, натиснете subscribe и звънчето. Кажете ми в коментарите, коя е следващата фамилия. И помнете, богатството не е случайност. То е стратегия.